Ко? Моля се стреляй я! Не, мамка му! Това, дами и господа, е третиране на децата лошо. Айде! Big boy. Врага е смъртоносен! Тиче! Тиче! Пищи. Не тука. Давай. Бахтия сирени, бе! Майко, бертачина! Слагай ти шапките! Гошо, моля се, застрели да не викам аз, моля ти се! Викай! Аз се скъпшим, питам се да човек. Не, рано! Била съм. Цяло даска ще мъчи и се Ай, различа. на бачина! Мазиш на сети! Глажо! Чичаре! Подай малко глас. Не барай Гошо, момиче! Момиче, не барай Гошо! Момиче, внимавай! Искам да ме стреляш. Искам, моля да се стрелема, ще остана на мира. И ще правите секс. Иска секс. Искам, моля те. Иска любов. Моля те, Гошо. Гоше, виж какво красиво момичета, моли да я застреляш, ти пак кажеш не. Защо да настрелвам красиво момиче? Ти какво си пуши? Защото тя те моли. Моля те, Гошо. Виж как ще се моли. Кога ще се моли такова момиче? Айде, Гошо. Айде, моля. О, Диване! Кай се крижа? Айде, моля те, Гошо. Не бе, мамо! Викам мамка му! Мамо! Моля те, само веднъж, айде, Гошо. Чиче, предложи му нещо. Какво ти искаш да направя? Секс. Да правя на едно желание. Кажи секс. Искам да му оставиш. Чуко, Гоше. Ако ме затреляш, ще остана. Хайде. Айде. Баси. А знаеш ли само 22 калибър нищо няма да прави? Позгуби го Не! Само 22 калибър. Ела. Ай, Хер! Край, всичко свърши просто. Не мога повече. Предавам. Майко, Диване! Диване, виждам те на камерата. Аз напускам. Ква?